Ако искате да подкрепите канала ми в YouTube, може да отидете в Desktop.bg и да използвате промокод KOBI за 6% отстъпка. Йо, здравейте, върклаци! Върклака тук! Нямам търпение да започна това видео. В смисъл, най-сетне го започвам някакво така по-енергично. Игнорирайте мазата ми жалка прическа, просто преди малко съм си изкъпал и така и... Да, просто да игнорираме, да започваме с клипа. Днеска ще направим едно готино ревю на Fastlane 2019 турнира, преходния турнир, преди Catchmania. Точно така, с Catchmania тениската съм в момента. Просто нямам търпение за Catchmania. Fastlane не очаквах да бъде това, което беше. Беше доста добър турнир. Не го очаквах. Честно не го очаквах. Не знам дали вие го очаквахте. Беше доста познаваем турнир. В смисъл, как да го кажа, беше доста предиктабъл турнир. Знаех всички мачове познах, доколкото всички мачове познах, които бяха обявени. Разбира се, казах, че Кевин Оуънс ще спечели, но не знаех, че Мустафа Али ще бъде в мача. Което, в смисъл, аз казах, че Кевин Оуънс ще спечели с дисквалификация и няма как, когато Мустафа Али е добавен в мача да свърши с дисквалификация, защото тройната заплаха няма правила, което обезмисля предикшъна ми, но да, в смисъл, това е мача, който не познах, но според мен няма как да го позная така ли, защото мача не беше обявен. Нека започнем с първия. Започваме с кикофа, Русев и Накамура. Искам набързо да поговоря за тези двамата, просто... Не знам, нашия Русев му е тъпо, че в момента е в федерацията 100%, в смисъл той даже наскоро, доколкото чух, иска да се маха. Малко гадно за нашия Русев, но мисля, че му идва времето. Идва му времето, защото заслужава повече. Заслужава много повече. Русев е доста голямо име вече, в смисъл Русев Д е доста голям чант. И умира. Буквално този чант умира, защото заради федерацията. Федерацията уби този чант. 13-минутен спектакъл направиха, доста добър тактик матч. Шински, Накамура и Русев показаха някои отборни хватки, очудих се, но New Day, разбира се, спечелиха този матч. Имаше много добри моменти, но преди матча извикаха Кофи Кингстън. Винс Макмен извика Кофи Кингстън, защото Винс Макмен има новини към Кофи Кингстън и Кофи Кингстън беше някакво шокиран дали ще го вкарат в матча, какво ли ще стане, ще му дадат някакъв матч. Всички бяхме шокирани, в кикофа се случва това. След това отиваме в мейн шоуто. Първия матч, разбира се, този матч с New Day и нашия Русев и Накамура, не знаех, че ще се случи, затова не го предикнах. Предикнах обаче следващия матч, който е Усос срещу Миз и Шейн, най-добрият отбор в целия свят. Доста добър матч направиха. Какъв матч, за да започнат Fastlane, 14-минутен матч. Беше идеално. В смисъл, за да започнеш такъв турнир, който не е Elimination Chamber, не е Bro Rumble или Catchmania, нали? Fastlane, доста малък турнир. Backlash турнир, даже по-малко от Backlash. В смисъл, преходен турнир. Всеки го знае като малкият турнир, който е преди Catchmania. Турнирът, неважният турнир, в смисъл, така се знае. И като цяло, този турнир ме изненада. Изненада ме какви неща случиха, които трябваше да се случат. Можеха да се случат в Raw или в SmackDown, но такива готини неща случват в Raw или SmackDown, че направо В момента много се забавлявам да гледам WWE. Наистина с цялото ми сърце се забавлявам да гледам WWE. Много ми харесва и устата Мис особено показа на какво може да направи. В смисъл, фейсе и правиш някакви такива скокове от най-горното въже, правеше суицид дайвове. Доста интересно от Мис, защото все пак е фейс. Накрая обаче устата спечелиха с ролъп. Имаше един много як момент, където мисля, че Джими или Джей, не ги разпознавам много, но да кажем Джей беше на горното въже, Мис лежеше и Шейн се качи на другото горно въже и брата на Джей лежеше долу и Шейн ще да му направи финишера си, но Джей му каза спри, нали, иначе аз ще скоча на Мис. И по време на тази драма, която се случи, беше доста интересна. Разбира се, и двамата скочиха и бам, и двамата във въздуха. Беше интересно, в момента съм като някакво лап и ви го разправя. Смисъл, много съм хайпнат, много добър момент, много се изкефих. Но предполагам, вие обичате този въркла, който е супер хайпнат, който харесва да гледа кетч, който се забавлява да гледа кетч. Аз харесвам себе си така, защото наистина аз съм един голям кетч фен, признавам си го, обичам кетч и искам кетча да е забавен, точно като Fastlane. Наистина на турнира ще му дам много добра оценка за този турнир, който беше.
аз поне се забавлявах. Не знам за вас, но аз се забавлявах, защото гледах турнира 3 часа през вечерта, нали, до 5 часа сутринта. Го гледах и за да се забавлявам по това време е доста голямо. И то на кетч. Аска срещу Манди Роуз имахме доста бърз матч. Очаквах да завърши за няма и минута, но издържа там 6-7 минути. Аска спечели, лесен матч за Аска. Тук предположих, че Аска ще спечели, нямаше как да загуби. Просто няма си губя много време за да говоря този матч, но Соня попречи на Менди да попречи на Менди да спечели. Менди загуби макар че Аска ще да я попиле от бой, нали? Ако не беше Соня пак. Малко тъпо го правят това с Аска, смисъл. Аска буквално може да прибие всички там, но я правят някаква така, дето спечели на така на късмет, което е малко тъпо, но да, Аска спечели. Надявам се да изберат някакъв готин опонент за кетчмания или да я пуснат в някакъв Royal Rumble или в смисъл не Royal Rumble, ами Battle Royale. Нещо голямо да я дадат на Аска, смисъл не чак толкова голямо, но да е нещо, защото аз се забавлявам, когато гледам Аска, но срещу Манди Роуз, нали, какво забавление не знам. След това Кофи Кингстън най-сетне влезе в стаята на Винс Макмеян, но чакаше цял час за да влезе и това, според мен това ядоса Винс Макмеян. В смисъл, дойдоха приятелите му Биги и Екзейвиър Вудс и казаха: Кофи, защо не влизаш? И той каза: не знам, аз чакам, нали, пред вратата той да излезе, нали, той ме извика пред вратата. Обаче, нали, знаете, че Винс нормално не обича хора, които иска уверени хора, иска хора, които да направят нещо. В смисъл, това с дете не влезе в стаята, според мен ядоса Винс Макмен, защото Винс, когато Кофи влезе в стаята, каза, нали, Екзейвър и Биги, някои от двамата казаха: защо, нали, не вземате Кофи, нали, това, чака ви от 1 час навънка, и Винс каза: аз го чакам 1 час вътре, нали, някакво такова, и оттам се разбра, че нали, някакво такова, защото Винс нормално не обича да чака, Винс иска хората да действат и Кофи не го направи. За съжаление беше пунишнат, в смисъл получи матч срещу Дабар и двамата бяха в ринга, Сезаро и Шеймас, попиляха, в смисъл каза, че Кофи ще бъде в матча на Даниел Брайан с титлата, но не беше така и като цяло го пусна срещу Дабар и така беше наказан като цяло. Доста хора бяха супер, нали, казаха: Винс Макмен е расист, това, супер почнаха да мразят Винс Макмен, почнаха да подкрепят Кофи Кингстън, което е добре. Но някои хора просто почнаха да обиждат, почнаха да се ядосват, наистина се ядосват в Twitter, особено четах някакви такива коментари: what the fuck, нали, супер много се ядосват хората. Спокойно, в смисъл спокойно, това е по-добре, че не пуснаха. Вие искате Кофи да вземе титлата в Fastlane или искате да вземе титлата в Catchmania? Нека да помислим. Точно така, искате Кофи да вземе титлата на Catchmania. Очевидно. Това ще направи според мен федерацията. Трябва това да направи федерацията. Трябва да се възползват от този огромно нещо, което Кофи направи с феновете, как се свърза с феновете. Според мен е доста добре и като цяло трябва на Catchmania да бъде възнаграден за това, което направи Кофи Кингстън от нищото. Просто е така, от нищото. И според мен е по-добре да го запазим за Catchmania. Загуби от Дабар, някакъв жалък матч. След това имахме Revival срещу Glorious, срещу Алистър Блак и Рикошей. Доста интересен матч, забавен матч. Не толкова. Очаквах да е нещо повече. Беше доста готино обаче. В смисъл, не беше това, което очаквах, обаче какво можем да очакваме? Все пак Revival, Glorious и Алистър и Рикошей в един ринг, нали? Очакваш да е баси матча, нали? Не беше баси матча, но си беше стабиларка. Стабиларка си беше за 10 минути. Забавлявах се на този матч. Разбира се, Revival се взеха победата. Тушираха Чад Гейбъл. Възползваха се просто накрая беше идеално как Рикошей скочи към Боби Руд. Чад Гейбъл се смени и и Revival се възползваха с финишера, с който е брутален, но финишер Shatter Machine и взеха, смисъл, запазиха с титлите. Браун на Revival отиват в Catchmania здраво с титлите. Самоа Джо, Андраде, Артруф и Рей Мистерио. Този матч не беше обявен, направиха го последния момент за титлата на Самоа Джо. Не знам вие на кой матч най-много се забавлявахте, но този 10-минутен матч, този 10-минутен матч мене най-много ме изпълни. Смисъл, Самоа Джо с тази отива му титлата. Ще си призная,
кефя са на Самоа Джо с тая титла. Някакво, да, Самоа Джо толкова много мачове губиш и беше ми някакъв такъв най-сетне спечели, смисъл много късно обаче, но почва да си връща хайпа Самоа Джо. Честно почва да си връща хайпа, аз поне почнах да му се кефя отново, което е доста добре. Самоа Джо, разбира се, запази титлата си, така и трябваше, победи Андраде, Артур и Рей Мистерио. Какъв матч обаче? Какъв матч? Какви изпълнения от Андраде Сиен Алмас? Какви изпълнения от Самоа Джо? Даже Артруф направи някакви готини маневри. Обаче Андраде Сиен Алмас и Рей Мистерио се раздадоха този матч. Този матч беше на Андраде и на Рей Мистерио. И те си го доказаха в тази четворна заплаха. Перфектен матч. В смисъл, перфектен матч. Няма да ви спойвам. Ако не сте... вече ви спомнах кой е спечели, но ако искате да гледате един хубав матч, според мен този матч беше най-добре в Fastlane. Вие кажете кой матч най-ново ви скефи, кое ви скефи най-ново в Fastlane. Искам долу в коментарите да интерактваме, заедно да си пишеме, да обсъждаме турнира. Кажете ми какво очаквате за Catchmania и напишете ми най-важното, нали, кой матч най-ново ви скефи, защо ви скефи този матч. Искам по-така да е този канал, в смисъл повече да се интерактва. Затова моля ви в коментарите пишете какво мислите за турнира и кой ви е любимия матч. На мен лично ми беше този матч, четвърната заплаха. Идеален матч, просто идеален. Следващия матч беше доста скучен обаче. Беше Саша Банкс и Бейли срещу дебелите. Не ме изкеф, в смисъл накрая се случиха там Наталия и Бет Феникс, някакви интересни неща. Щях да заспа на този матч. Честно казвам, щях да заспа. Може би аз съм виновен, че бях супер изморен и не ми се гледаше този матч. Може би аз бях изморен, но не, в смисъл, даже Бет Феникс и Наталия не ме накараха да кажа вау. Нали, гледах го, обаче не беше някакво ОМГ, нали. Нормален матч. Саша Банкс и Бейли се запазиха титлите, както и предикнах. Даниел Брайан срещу Кевин Оуенс и добавиха Мустафа Али в следващия матч. Добавиха Мустафа Али малко изненадващо, защото не се знаеш. В смисъл, той не участва в Elimination Chamber, така че според мен заслужаваше това нещо. Добавиха го. Мисля, че това беше втория или 1-1 с смисъл този матч, четвърната заплаха на Самоа Джо матча. Беше доста добър матч. В смисъл, Мустафа Али, Кевин Оуенс, Даниел Брайан утрепаха човек. В смисъл, даже Даниел Брайан в края на матча беше някакъв такъв наранен, гърдите му бяха целите червени. В смисъл, изглеждаше като сякаш излязъл от война буквално. Беше доста интересно, все пак запази титлата срещу Кевин Оуенс и Мустафа Али срещу двама. Беше доста интересен матч, препоръчвам го, ако искате да гледате нещо на Fastlane, гледайте го и този матч. Разбира се и мейн евента, тези три матча с мейн евента бяха най-уникалните. Матча на Shield, на Даниел Брайан, на Самоа Джо. Направо изпълниха ме. Супер се изкефих, че гледах този турнир, заради тези три матча бяха уникални. Самите сторилайнове. Яко го измислиха, бе, хора. В смисъл, изкефих се буквално. И Даниел Брайан си запази титлата, това беше. Аз очаквах, нали, Кевин Оуенс да спечели с дисквалификация, но няма как да спечели с дисквалификация, след като добавиха Мустафа Али и стана тройна заплаха и не знам дали този мач да го броя, че не съм го познал, вие как искате го казвате, в смисъл аз даже не знаех, че ще бъде... В смисъл, когато променят един матч, stipulation, нали, когато променят един матч, мисля, че prediction също се разваля, така че пуснете ме тук да се измъкна с всички познати мачове. В смисъл, ако не е този матч, съм познал всички мачове, така че моля ви хора, в смисъл, не ми правите проблем. Загубих си хайпа за Беки Линч, Шарлот и Ранда. Не знам защо, не ме питайте, нали. Справиха се, в смисъл, Беки Линч, някакво самото куцане, самия матч, как изглеждаше такъв, как Беки Линч страда, нали, някакъв. Не знам, изглеждаше ми супер жалко, някакво, загубих надежда, аз лично загубих надежда, не знам за вас, кажете ми долу в коментарите, вие какво мислите вече за този матч, надявам се да ни мейн евентват. Те имаха потенциал да се кефе, че момичета мейн евентват, но ако вземат място на Сет за мейн евентство, ще се ядосам, в смисъл няма да ми е окей. Пак ще е окей, ама лично за мен някакво ще ми е, трябваше Сет да мейн евентва, искам се, знам, че Сет е мейн евентвал с куфърчето, но искам да мейн евентва с Royal Rumble, така че искам Сет и Брок да са мейн евента, не тези трите. За съжаление загубих си хайпа. И всички знаем, че Беки Линч ще спечели.
малко изненадващ начин как спечели, но да. Значи, после имаме, може би, най-интересният матч. Доста от вас сигурно сте си казали, това беше най-интересният матч. Shield срещу останалите загубеняци Барън Корбин, Дрю Макинтайр и Боби. Лил Ръш не излезе с Боби, поне доколкото помня не беше така. Беше уникален матч. Смисъл, какво можем да очакваме? Shield се завръща една последна вечер. Какъв пауърбомб на Дрю Макинтайр на масата. Какви моменти от щит. Просто самото им как бяха заедно в ринга беше доста интересно. 25 минутен спектакъл. Накрая се прегърнаха, спечелиха матча, направиха пауърбомб, трипл пауърбомб, последният трипл пауърбомб според мен на Барън Корбин. И това беше. В смисъл, спечелиха матча, нямаше как. Роман Рейнс го видяхме отново в действие. Интересно. В смисъл, давам шанс на Роман Рейнс, дадох му шанс на Роман Рейнс. Каза, че няма да вземе място на Сет Ролинс. В смисъл, вече ме кефи Роман Рейнс как го букват. За сега поне го букват брилянтно. Искам Роман Рейнс вече да стане Universal шампион. Разбира се, след Сет Ролинс. Което е добре, което е доста добре. Помня преди време мразих Роман Рейнс, сега вече започвам да го харесвам. Честно, давам му шанс на Роман Рейнс. Честно, в смисъл, давам му шанс на Роман Рейнс и му се кефе вече. Айде, дано да не ме разочарова. Ако ме разочарова, разбира се, ще ви кажа защо ме е разочарова, но за сега Роман Рейнс е бас пича, изрод, маняк. Радвам се, че се завърна. Надявам се да не го провалят. Това беше Fastlane. Вие какво? Случи се още нещо. Ренди Ортън и AJ Styles, смисъл, Алайас 3 пъти направи концерт, троен концерт направи. Последния път излезе Ренди Ортън, накрая му писна и му направи едно RKO. Беше изумително. Едно от смисъл, отдавна не бях виждал толкова красиво RKO от никъде, човек. Така просто прекрасно селване от Алайас, прекрасно RKO. Зад Ренди Ортън обаче изкача AJ Styles. Тази връжда също така малко се хайфам, защото AJ Styles и Ренди Ортън много добре изглежда. В смисъл, ако беше за US титлата, да ще да е по-добре, но Самоа Джо има тази титла и там съм доволен, че Самоа Джо има тази титла, така че не мога да кажа нищо. Все пак хайпа истински, AJ Styles и Ренди Ортън, нямам търпение, очаквам ги. Кажете ми долу вие какво мислите за турнира. Давам му една много добра оценка. 9 от 10. Разбира се, защото имаше някои бавни мачове, имаше някои... Не мога да му дам 10 от 10 хора. Смисъл, даже мислих да му дам 8 от 10, но все пак го гледах в 3 часа вечерта. Нали, до 5 часа сутринта да гледате турнир. Трябва да ви е някакво защо го направих, но не, този турнир не беше някакво такова защо го направих. Изкефих се. Честно, за подобен турнир 9 от 10, 8,5 от 9, някакво такова от 10. Идеално. В смисъл, какво повече да искам. В смисъл, очаквахме ги тези работи. Да, очаквахме ги тези работи. Беше доста predictable, оттам свалям точки и някои скучни мачове, някои... Имаше някакви 1-2 пречки, нали, обаче за Fastlane просто аз не го очаквах. Просто аз не очаквах да бъде нещо голямо и беше доста окей турнир. И затова аз се изкефих. Какво повече да говоря? Надявам се качеството да е било добро, защото снимам само с малко в момента променям светлината и надявам се качеството да е било добро, надявам се да дадете един палец нагоре, защото миналия път на миналото видео, ако не сте дали палец нагоре, нека да опитаме, смисъл мисля, че съм на 400 харесвания, нека да опитаме да съберем още 100 харесвания на него видео, защото ако съберем 500 харесвания, ще направя предикшън на Catchmania с приятелката ми, което ще бъде доста голямо. Ако не успеем да ги съберем, живи и здрави, но ако успеем да ги съберем, ще бъде доста интересно да го направим това видео с нея. Да, все пак харесате и това видео, ако и това видео събере 500 харесвания, макар че не вярвам, но изненадайте ме, аз много се кефя на този канал, много се кефя да правя тези кетч клипове. Утре или от други ден, мисля, че има едно геймплей видео, така че очаквайте го. Най-сетне се завръщам с геймплей клиповете, защото забавих ги, знам, че ги забавих, но просто
не можех да цъкам на игри. Университет, знаете, че уча в момента разни проекти и не можех да цъкам, но седнах да цъкам, трябва да го етна само видеото и го качваме скоро време. Благодаря, че подкрепяте. Аз най-вече ви благодаря, че подкрепяте. Останете хладнокръвни, жани за кръв върху. Аз искам само да ви напомня, ако ще поздравите някаква технология, клавиатури, мишки, има светещи, яки мишки, не мога да ви ги покажа в момента. Има много яки работи в Desktop.bg, отидете, вижте и ако ви хареса нещо, купете си някой продукт с промокод KOBI, за да ви даде до 6% отстъпка. Така ще помните и на моя канал, не само на този, но и на другия. Винаги гледам да апгрейдвам, така че всяка поръчка е една голяма помощ за мен. Оставате хладнокръвни, жани за кръв върху. Другия епизод сте тук, другия клип сте тук. Тук сте. Хайде горе. Беше много яко видео. Айде, пис!